Вълнение. Несигурност. Свобода, смелост. Очакване. Разочарование. Казвам се Ивелина Паничарова, надявам се скоро и Иванова. На 32 съм, от скоро съм логопед, иначе съм преподавател по испански. С първата любов бях на около 16 и се влюбих в най-добрата си приятелка. Съвсем типичното. Като в началото си мислех, че тя е сестрата, която никога не съм имала и ми е просто много близка. Докато, нали, когато я заглеждах и си казвах, вероятно ми харесва блузата или как и стои този панталон. И ние бяхме много близки, споделяхме си всичко. Докато един ден не я видях да се целува с приятеля и изпитах страшна ревност. И тогава си дадох сметка, че това не е съвсем приятелско. Веднага, щом осъзнах и казах. Няколко дни по-късно тя дойде вкъщи. Беше много красива, щеше да ходи на някакво празнуване. Аз ядях нещо и като я видях и тя влезе, беше толкова красива, че просто се задавих. И си дадох сметка, че явно не е просто добрата приятелка. Имаше със сигурност отричане и смятах, че аз не съм лесбийка, аз съм уаносексуална, тя се казваше Уана, нали? Харесвам само нея. Тя ми казваше, аз не съм такава, ти си такава, влез в интернет, пиши си с такива, мен не ме занимава и аз не съм такава. И аз реших да вляза в тогава BG Lesbian в чата и като влязох, започвах всеки разговор с аз не съм за тука, ама просто, нали, така, само минавам. По-късно разбрах, че повечето така са започвали разговорите си, така че беше забавно това. Братовчет ми е гей, братовчетка ми също. С тях бях говорила, с мои приятели. За щастие, те го приеха много добре и ме подкрепяха. Това се случваше в Испания, където хората са много по с отворено съзнание и това въобще не е фактор. Нали, да кажа, че съм гей, като да кажа, че съм зодия рак. Абсолютно не им носи никаква повече информация. От една характеристика моя просто. Не бих казала, че е точно един момент, по-скоро е процес и беше свързан с себеотрицание, защото, нали, това редно ли е сега, не е редно, другите не правят така, ама аз в детската градина си харесвах едно момче, какво става сега. Беше процес, но със сигурност, когато срещнах любовта, си казах, че това не може да е нещо лошо и че е нещо красиво. По-скоро се промени живота ми, като започнах да бъда открита и започнах да го заявявам, защото в тинейджерството първо несподелената любов, нали, аз я обичам, а тя хабер си няма или си води своя хетеросексуален живот и не е споделена любовта. До тогава това не е повлияло особено на живота ми. Когато се върнах в България, основах неправителствена организация ЛГБТ и Пловдив. И тогава станах доста по-видима и доста по-уязвима. Започнах да получавам заплахи.
да се появяват снимките ми в интернет, с послания, с заплахи. Последната заплаха, която получих, беше миналата година през октомври. На стената на блока ми със спрей пишеше Ивелина Паничарова педал, ще увиснеш на въжето. И в един момент си даваш сметка, че това наистина за някой е някакъв фактор и е нещо, което е много значимо и важно, дори опасно. И че може би не винаги трябва да го заявяваш, може би трябва да се криеш, да съобразяваш ситуациите, да се замислям преди да целуна приятелката си или да я докосна, как ще я погледна, къде се намираме. И това е един челен сблъсък с нашата реалност. Никакво време, нула. Аз бях тинейджърка, влюбена до уши, исках да го изкръщя на целия свят, така че съвсем бързо споделих на родителите ми. Аз вече бях започнала да излизам с едно момиче и родителите ми забелязваха, че има някой и започнах да се грижа много повече за външния си вид, да излизам, да закъснявам повече. И им бях казала, че си имам гадже, момче, който, тя се казваше Силвия и реших, че ще си го кръстя Серхио с първата буква. Но този Серхио нямаше снимка, все не можеше да се запознаят, нямаше как да им го покажа. И те осъзнаваха, че има нещо, нали, това не можеше да продължава много дълго. И една вечер им казаха ми, Серхио може би не е точно такъв, какъвто си го представяте. При което майка ми каза да не е стар, женен, жена ли е. Нали, това беше нещо като скалата на деградацията. Да е стар, после да е женен и най-лошото, нали, момиче ли е. И им казах, че всъщност Серхио се казва Силвия. Тяхната реакция беше доста бурна. Спомням си, че по това време беше финала на Евровизия, в който участваше българската песен Вода. И докато лелите ми се забавляваха в едната стая и пееха, родителите ми в другата плачеха. Сякаш им бях съобщила някаква нелечима диагноза. Но те са възпитани в едно друго време и друга среда и с годините се опитвам да приема тяхното неприемане и да ги разбера повече. Знайки откъде идваме и какво е положението в България, е нормално това да ги стряска, защото години по-късно получих заплаха и за живота си. Нееднократна, но тази, нали, беше най-истинската, която се появи на блока ми. Така че има и доза страх, неразбиране, нещо съвсем непознато. Замислям се през годините, дали сега бих го направила, дали сега мога да се разкрия. И си давам сметка, че на 18 е много по-лесно. Тогава много не осъзнаваш нещата, някак си по-лесно се пуска. Въпреки че родителите ми знаят от много време за мен, знаят за партньорката ми, познават я. Ми беше доста по-трудно да им кажа, че съм сгодена и че смятаме да се оженим, отколкото тогава, преди години, когато им казах, че Серхио е Силвия. И си мисля, че колкото повече се отлага, е толкова по-трудно. Това е като да стоиш на ръба на трамплина и да събираш кураж да скочиш. И колкото по-дълго оставаш там, толкова повече си удължаваш агонията. И не става по-ниско, не става по-плитко, просто трябва да скочиш. Покрай организацията случаите са много. Била съм жертва включително на нападение, тъй като организирах първия филмфест в Пловдив
И там ни нападнаха на една от прожекциите, изпотрошиха техниката, заплашваха ни. Спомням си, че докато траеше фестивала 10 дни, аз не излизах от къщи, отивах само до прожекциите с такси и се прибирах с такси. Беше страшно неприятно. Чувствах се като в някаква клетка. Още повече, когато после отидох в полицията и ме разпитваха за случая, цялото следствие или досъдебно производство се водеше за потрошената техника. Сякаш нашия живот и това как ние сме се почувствали няма никакво значение. Тогава най-важното от всичко беше счупения проектор, който беше собственост на едно от заведенията и те казаха, че не проявяват претенции, така че реално всичко беше окей. Нали, тези 10 човека, които дойдоха и ни сплашиха толкова много, всички наши кошмари и целият стрес, не струваше нищо. Беше важно проектора и дали от заведението имат някакви претенции към това. Тогава някакси се почувствах незащитена, както и на Прайда в Бургас. Полицията беше там, нас ни замеряха с какво ли не и полицаите просто, когато ги оцеляше нещо, се почистваха и правеха крачка встрани и не арестуваха никой, не правеха нищо. Чувството за беззащитност тогава и липса на закрила беше наистина смазващо, беше много по-сериозно, отколкото крясъците на обезумялата тълпа, нали, това, че полицията и тези, които трябва да ни пазят, са там и са като просто статисти. Беше много шокиращо и болезнено. Свобода означава да мога да целуна приятелката си на светло и навън. Или дори не е нужно да я целувам, просто да я хвана за ръка или да не се оглеждам, ако искам да се доближа до нея. Включих се в този проект и това интервю именно за това, защото въпреки, че съм уморена от толкова пъти да се обяснявам и да казвам, че аз съм гей и това е окей, знам, че все още има нужда да го казваме и има нужда да заставаме с лицата си, за да може тези, които все още се страхуват, да видят, че не са сами и да знаят, че са част от една общност, да знаят, че има и други хора, които са като тях и ще ги подкрепят. Сам. Спокойно. Може да бъде и по-добре, на много места е по-добре. Ако там, където си, нещата са не са особено розови, винаги можеш да се преместиш. Испания и страните, които са с отворено съзнание, не са толкова далеч и недостъпни. Така че не си преживявай безкрайно страдания. Намери начин или да се преместиш там, или да отидеш в по-голям град. Потърси хора като теб и не чакай, не си мисли, че дължиш на родителите си или на близките си или на когото и да било нещо и че трябва да оправдаваш нечи очаквания и да чакаш да ти позволят да живееш. Не си ограбвай времето, ами да живей.